полюбила очень. So you talk, honey, it's my eye. Защото съм прежаднил, братле, прецъхнал съм, разбираш. Все едно съм се напушил. А? Не, мерси. Абе, ти се прежаднил, ще пиеш чай. Ема, студен. Живо предаваме от това е някъде в швейцарските Алпи, въобще не е в България. Тук сме с моят колега коментатор Пламен Пенев, който е гост коментатор днес в нашето предаване. Добър вечер, Пламене, как си? Здравейте и от затворения участък в Валгардена. Намираме се в едно страхотно BMW 330 дизел, а пред нас наблюдаваме 316-36, дами и господа. Зачакам тука. Страхотни шофьори има тази вечер. Нещата са на... В 36-тицата имаме... Второ ще бъде много... И в... каква невероятна грешка от... в който е младши пилот тази година. Загуби поне 4 секунди на този завой спрямо конкурента си в зеленото BMW. Сега ще чакаме втори опит за взимане на този завой. Втори опит, според мен основната грешка, която направи, е, че влезе с прекалено голямо самочувствие на тази трета скорост. И да, това доведе до превъртането на момчето, загуби задницата, просто се превъртя. Или както би казал Макс Верстапен, идва на срещен трафик, за съжаление. Това е...
такъв, който се връща. Който също се е превъртял най-вероятно, дами и господа. По-скоро не е успял да се качи, понеже гумите му не са това, което трябва да бъдат. Невероятно завидно движение показва BMW-то по този стръмен наклон. За момента се движи с около 130 км в час. На място! Ако пусне амбриажа, ще стане върховно. Ще излети като ракета. Условията в Айлгардена не са много подходящи за коли с задно предаване. Чакай, че някой не изпревара Audi 80-ка. Това е просто... Това е мечтата на всеки, който кара Audi сега. Пусти системите. Тя няма да тръгне с тях. Леки. Опитът тук си каза думата. Мамка. Безценни съвети от един професионален спортист. Чай, че ни е трудно качването. Е, ние сега в момента вървим нагоре. Не. Айде, тръгай сега. И ето, че се завръщаме отново в коментакторското студио след кратка пауза. Бяхме стигнали до там. Говорихме за неопитност, голямата липса на опит от страна на в който все едно за пръв път, за първа зима кара BMW. Ами, напомням и в интерес на истината на ранните години на Джеймс Хънт, особено с тази цигара в ръка. Направо... О, какво се е случило тук, дами и господа? Audi 80-ката, която преди малко ни изпевари, явно е аварирала. И е, аварира. Момчето явно не говори по телефона докато шофира. Да видим къде ще настигнем R6-цата. Не мисля, че те стигнем. Нямате достатъчно опит за да коментирате, но... Добре, ще си говорим пак, няма проблем. Времето е приятно, тук сме на чайчета, на кафенца. Заседнали сме и сме горе-долу като в 4DX. Коментаторското студио, което ни е направено, е доста перфектно. Тук едно BMW, което е спряло и може би е вдигнало багажника, нещо се е случило. В красивите Алпи е наистина много е хубаво тук. Интересно защо 316-ката не може да се върти в момента. Къде на мен няма шофьор? Ма нищо не виждам. В ранните години, когато бях млад пилот, като тях подрастващ, карах 16-ка. Мога да кажа, че тя беше изключително хубав автомобил, но се щупи двигателя за моя голяма... Не, ти го щупи. Не, сам се щупи. Не, така. Сам се щупи, аз просто бях вътре в колата, нищо не съм направил аз. И си беше подпрел крака на къста за 8 минути. Оо, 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 господа! Ето тук вече наближаваме. Комбинацията на нощта. Това е комбинацията. Имаме. Спътно транспортно происшествие. Оп, тук ли е изпаднало BMW-то, тук е долу. Да. Да не мога да изкарат с това. Абсурд да го изкарат с този джип. Сумчета, че се замърнай, това е проблем. Да бе, да. Трябва да ги изтупаме. А? Е, друго е. Бат. Само ли замръзват чистачките, нищо не се вижда. Не, брат, не
го прави тук, защото тук е гадно. Защо го изправихте с трещицата? Ама много се замразява тази четачка, трябва да вземем някакви други май. Ако е шо бута, бе. Ама не знам дали имаме въжето, ние сме с още една коема. И сме на долу грозно без това, за войци. Да, да, да. А това е нали 4 по 4, а това 4 по 4, това е субатко. 4 по 4, а? Аз, моя деба, ето е моя извадик, де ти то до. Моя скъс, това е моя извадик. И това е 4 по 4. Да, са, за къде? Това е това, бе.
На първа! Без спирачка, брат. Без спирачка. Първа само. Натисни първа и лекичко. Ма, тук от... Фа... Да! То малки, как ще се самоубие с тази кочина? Отпред няма ли кия се фане? Ако отворим вратата и стъпим 4 човека, ето. Майко, как мириш се вито? Катерите нагоре, не знам, защото са драфнете в прагницата напред да се покажат гумите, когато ще излезе бе хора. А ако стъпим на прага, трима. Нема сте. Не, петима да стъпим на прага, нищо не е. Я? Еба ти акци. Седалки тип корито, а? Е, готино. Единственото готино. Не, отвързан се. Печени чушки. Out! Ай?